Здравейте хора, аз съм Пеню 9 и днес ще кажа, знаете ли какво най-много обичате от Майнкрафт? Нека позная. IP-тата на сървърите! Само до тук имам. Те мислите, че имам много сървъри? Да, много са. Да, те са много. И добре, ще започнем с AdventureCraft. Добре, ще дам сървърите, на които аз съм бил играл. Добре, започваме. Видяхте го. За кърсъра съм играл. Един клип правя глупости. Нали знаете, че можете да го паузирате и да си го препишете? Лаукрафт. На 100% че съм играл в Лаукрафт. Маповете и там други игри. Най-вече един от маповете, като не си записах звука. Пикакрафт. Добре, играл съм и в Омегакрафт. Извинете, тук ми звънат. Това бяха всички сърви, в които аз съм играл. О да, ако си чудите Hypixel е... Това, Hypixel. Да ви кажа, че Hypixel е No Premium сервер. И ако знаете и питате да го напишете. Ако имате No Premium, защото аз съм на No Premium. Тук. Ето тук. Ето от Iron Wolf. Това са от днеска новите сервери. И това е PvP България. И това е No Premium. Това е единството, който Мони ми даде. Аз почти му дадох. И затова сега снимам клипове. Сега ще отида в моя любим сервер да ви покажа едно нещо. Каква хубава нощ. На креатив. В Пикакрафт. Това ми е любимия сервер. Пещерата на крипарите. Аз съм крипър. Не мога да вляза. Влезах по най-лесния начин, като щупих вратата. Добре, ако това ви кефи, ми кажете. Тук липсва едно нещо. Но не знам какво. Може би липсва. Липсва. Не е честно. Как може да липсва? Как може? Не знам как може да липсва. Това е невъзможно. Трябва да липсва. Ако липсва, това означава, че е края на света. В момента си правя някакъв. Нигъба. Нигъби казах. Факла. Ами не може. Ще може на блоковете, а не това. Друга се... Добре. Как пада луната? Добре. Щом пада, означава, че трябва да пусна коледните светлини. Много е лесна. Активираме я. Коледните светлини. Да, това са коледните светлини. Пеню 9. Аз съм Пеню 9 от Glowstone. Това ми е... Запознайте се с моята много готина пирамида на кипарите. Тя е само за кип. Тя може... Там могат да влизат само крипари. Ето, видяхте ли колко е също? Очите са още тук. Виж колко е свещена. Вижте я. Отваряте вратите на крипарите. Тук трябва да сложим нещо. Не се сещам какво. Бъде трябва да сложим нещо, което е бяло.
Не знам дали ще стане. Я да видим как се изглежда. Ще кажа малко тъпо. Така. Така отвънка изглежда нещо тъпо. Че защо не сложа стъкло? Да, как не се сетих, ще сложа стъкло. В форма на пясък. Жълто. Не, така всичко го виждат, освен да сложи една врата. Ами на мен по-ми изглежда да хубаво да сложа нещо, което да е като врата. На мен ми харесват вратите повече, вижте. Чакайте, къде са вратите? Ти си грешна врата. Добре, ако те остава така. Тази... Вау, станаха 6 минути от бавенето ми с вратата. Добре, виж пешарата на кипарите. Ето, нищо не са активили. Това не са трап честове. Това са най-готините честове. Мисля, че този чест ми е любимия. Ето го, любимия ми ноч ябълк. Това ще поправя всичко. Нямам време да ви покажа всичко. Ето това педио го видяхте. Това са, според мен, много готините знамена. Не съм грешал. Бяло, зелено, червено. Добре. Както виждате, дръпвате ръчката и сядате. И падате. Ето, автоматично. Ако искате да видите каква е Redstone системата, много е лесна. Вижте. Ето, много е лесно. Добре, този репитът да ви кажем, че значи тук има един Redstone. Ето този Redstone отива, ето така. Сено това е Redstone. Няма ви го обясна с Redstone. Много е лесно. О, да, ще не го обясна. О, да, забравих, че това е така. Да кажем, че... Щупих всички блокове. Аз така ви там, значи, това е Redstone. Значи, системката е направена така. Значи, това захранва това. Разбирате ли? Това захранва това. А от тази част, да кажем, ето толкова дълго, правите ето до тук, това захранва това и това захранва това. И слагате репитъри, за да всичко да се увеличи. Най-вече аз ви препоръчвам ето тук да сложите едни репитъри. А не, да. Да, и то всичко така ще си работи и ако можете да сложите където си искате. И го скривате с някакъв блок. Но казвам ви го. Само ви го казвам, ако не сте в Redstone, защото аз не съм. Никак не съм. Съкадални Боинг са в Redstone. Гледам Evilcraft. Тоест, кой не го гледа? Добре, затова ако някой гледа от моите клипове да ми каже как това да го форма и какво да сложа по средата. Или другия начин да го направя така. Не, изглежда много открито. Добре, да свършваме клипа с една синя вълна. Го поправям. Тук ще сложа вратите. Добре. Това бях аз. Пеню Крипъра. Пеню да Крипър. И това бяха моите приятели и кипарите. И какво друго да кажа? Good. Казах good. Good. Bye!